Искаш Аллах Тааля да приема дуите ти? Чуй това. Уму Сулейм ради Аллаху анха отишла при Мухаммед саллаллаху алейхи васелям и му казала: Я Расул Аллах, научи ме на думи и на дуички, които да казвам, когато се кланям след намаз, по време на намаз, или когато моля Аллах Азза ва Джел, чрез които Аллах Азза ва Джел да приема дуите ми и да не ме оставя с празни ръце. Тогава Мухаммед саллаллаху алейхи васелям ми казал: Я Умму Сулейм, ако искаш дуите ти да бъдат приети, казвай в началото на всяка твоя дуа 10 пъти Субханаллах. Кажи 10 пъти Елхамдулиллах, след което кажи 10 пъти Аллаху Акбар. След това прави дуа и моли Аллах за каквото искаш. Аллах Азза ва Джел ще казва на твоята дуа да. Тоест, Аллах Азза ва Джел ще приема дуата ти, каквото и да го молиш, когато и да го молиш. Скъпи братя и сестри, молете Аллах Азза ва Джел по всяко време, за всичко, което искате, но по начина, по който ни е научил Расулуллах саллаллаху алейхи васелям, с искрено сърце, с праведни намерения, и бъдете убедени, че Аллах Азза ва Джел ще приеме дуите ви. Саллаллаху ва саллям аля Расулина Мухаммад.